Ние продължаваме в студиото със следващия сюжет. Тема с продължение, която следим с ужас, бих казал, последните дни. Продължават властите да намират човешки останки от двойното убийство край Софийското село на Гован. Всъщност останките са там, къде е извършено убийството, не се знае. Водолази обследваха язовира, където бяха намерени части от телата. Знаете, че първият сигнал беше подаден в събота от рибар, който откри череп. По-късно стана ясно, че има останки и от жена. По последни публикации, които видях, цитират полицейски източници неофициално, има вероятност това да са баща и дъщеря, 70 годишен и 50 годишна. Топ криминалиста Ботьо Ботев ни е на гости. Здравейте, добро утро. Добро утро. Странно ли е, че не може все още да се идентифицира кои са жертвите и да се разбере кои са те, като чухме, че се прави проверка между списък на изчезнали хора, липсващи хора и това, което е открито? Това е един изключително сложен процес. Процесът на работа. И да се правят такива оценки на този етап съвсем е не само рано, а и неприятно е дори, ако бих казал, за тези, които работят. Аз искам да направим едно уточнение. Mm-hmm. В една такава ситуация действително в момента е изключително сложна. Аз подчертавам и казвам, че подобни случаи на разчиняване е имало много в България, в историята. Но случаи с двойно разчиняване, двойно убийство с разчиняване, по тази ситуация не сме имали в практиката. Какво си мислите, като виждате? Двойно убийство с двойно разчиняване, аз не помня да сме се занимавали в онова, което е минало през мене в практика. Има нещо, което бих искал да подчертая. Много сега инсинуации ще има по случая, тъй като той е фрапантен, неприятен е, но е интересен от гледна точка. Искам да кажа, че много сега и спекулации ще има по въпроса, но бих казал, че всяка информация, всяка една оценка на този етап към хората, които работят, ще бъде неприятно да се изявява и изказва, защото тези хора работят сега денонощно. Работят добре или зло, а или зле, но те работят. Какво си мислите в този случай? Сега съзнателно поставям този въпрос. Много неща за едно кратко време трябва да се направят. Огромна работа. Огромна работа от един огромен екип. Екипът е разностранен. Експерти, оперативни работници, следователи, прокурори и така нататък. И този екип трябва да работи в синхрон. И именно от тази гледна точка трябва да се така определи едно уважение към всички тези хора, които денонощно се занимават. Казвам го това, още веднъж подчертавам, че тъй като случай е изключително интересен, ще има прекалено много интерпретации, спекулации, дори в известна степен. Да мъкнем просто и да забравим, че има разчетни тела и да не говорим, защото екипът ще притесни. Сега, аз бих отишъл конкретно към темата. Разбира се, информацията, която има, и логично е да се приема в тази ситуация, че колкото е възможно, по-малко трябва да отиват по отношение на конкретните неща. Защото конкретните неща в една такава неясна ситуация в последствие могат да бъдат използвани чрез следствени действия за процесуално събиране и реализиране като доказателства. Втория момент. Подобни убийства, включая и това, за което става в Брик, и казвам, че такъв случай с двойно убийство и двойно разчленяване, аз не зная, а онова, което е минавало в тези случаи, минавало през мене, няма. Но тук има една особена специфичност в тези случаи. На криминален език, би го казал, макар че не би се разбрало от много хора това нещо, те са лесни за работа. Лесни за работа до толкова, доколкото трудността е
да се изясни и установи трупът, който е разчленен. Кой е, кой стои зад него. Сами разбирате, тези действия, тези деяния да убиеш, а в последствие да разчлениш, са свързани с една особена психология за действията, които извършва съответният извършител. Да не се подценява и това, същевременно, че за да осъществява тези действия, той приема и определен риск. Риск да остави все повече следи, все повече информация, до която да се стигне. Тоест, той има сериозен мотив, за да извърши всички тези неща. Лични са обикновено тези мотиви. Ако някой трябва някого да убие без емоции, просто да го отстрани, свързано с бизнес интерес, конфликт, неразрешен търговски или друг спор, нещата изглеждат като че ли по един начин. Когато става въпрос за емоционална обвързаност, изглеждат така страшно. Какво мислите? Аз продължавам мисълта си в въпроса, който поставяте. За да се прибегне до подобни действия, практиката го налага, а и логиката, че между извършители и потърпеши има взаимна връзка, която именно те го знаят, че рано или късно, ако се стигне до установяване на кой е или се намери трупа, ще се стигне и бързо до него. Това е залога. И затова именно казвам, че разкрие ли се самоличността на убитите, ще се намери лесно връзката да се фиксира онова, поради което самите извършители са предприели тези действия за решение. Основното е да се идентифицират. Аз това схващам от нашия разговор. А кажете ми, има ли някакъв по-лесен начин за идентификация? Има ли създадена такава добра система в България? Предполагаме различна в различните страни. Когато някой е обявен за... Ако е обявен за изчезнал, ако се издирва, събират ли властите материал, коса, отчетка за зъби, за да могат да направят сверка на база данни изчезнали хора с ситуация, в която се открият останки? Трябва да се прави разлика с това, когато се прави, а то неминуемо се прави първичното, или съществуват данни по отношение регистрации, ДНК материал и други факти и обстоятелства по отношение на намерените лица. Това е първото, което е. Много неща, много експертни и оперативни, разбира се, действия се правят с оглед за изясняване и установяване на самоличността на убити. Това е главното, най-важното. Сега, трудностите са тези, когато не се намират данни за сходства, които могат да бъдат сравнени, идентифицирани и установени от гледна точка на събиране на това, което да се прими в факти, че това е именно лицето. Трудности има много в тая връзка. Но убеден се в едно, а рано или късно, човек не може да изчезне просто, не може да изчезне просто така. Рано или късно се стига до установяване, като се използват различни методи. И оперативни, и експертни, и ред. В случая явно не е бил подаден сигнал за изчезването на мъжа и на жената. Иначе щяхме да... Не мога да кажа към момента, тъй като няма такива данни. А и ако има и службите ги пазят така, да не бъдат разпространявани, това е съвсем нормално. Има ли някаква... То сигурно има някаква статистика. Не знам дали обаче от нея могат да се правят някакви изводи или всеки случай е сам за себе си. Колко често при извършване на подобно престъпление, в случая виждаме, че има и стрелба първоначално в главата на мъжа, включително и на жената, макар и в гръб е стрелял, но пак в главата, да се преместват на друго място, да се прави опит да се заличат по този начин следите, вместо явно не е можело да бъдат оставени просто там, където е извършено убийството. Многократно има
подобни случаи, в които извършва се убийството на едно место, а с оглед на прикриване на неща или изнасяне на трупът от място, което би компрометирало извършителя, той трябва да го скрие на друго място. Това обикновено се прави, когато на негова територия е извършено. И когато може би не е било планирано. Или? Обикновено така е. Защото ако е планирано, ще се вземат съответно мерки да се избегнат тези улики, които се остават. Много въпросителни и много и всъщност и доста отговори дадохте в коментара си, в който ние все още очакваме наистина тази работа, наистина да е в убеден съм и да се стигне до извършителя. Убеден съм, такива случаи рано или късно ще се стигне до идентификация. Човек просто не може да изчезне. Работи ли се добре, ще се стигне до истината, т.е. кои са извършителите. Стигне ли се до тях, оттам нататък работа. Има ли случай да не се разбере коя е жертвата във вашата практика? Години наред да не се знае, да има останки, да не се знае на кого са, да речем 30 години. Да не се разбере. Рядко е това при убийства. Аз поне не помня такъв случай. Има случаи на изчезнали лица, които не могат да се намерят, да. Не могат да се идентифицират, но когато се намери труп подобен като този разчленяване, аз казах в началото. Почти всички случаи подобни в България, които не са малко, се разкриват. По оръжието LR-22 или нещо, както и да ви научите тази конкретна. Това е още един факт, който извършителя или извършителите са оставили като следи по отношение на които може да се работи. А извършителите множествено число ползвате в случая? Не изключвате да не е сам? Това вече е въпрос на догадки. Въпрос на оценка на самата фактология. Много е важно в тези случаи да се направи наистина, предполагам, че особено в тази насока трябва да се работи много добре, огледът на местопроизшествието. Най-важният, най-същественият. От тук могат да се извадят и се изваждат обикновено насоките, тезите, версиите по отношение на които да се тръгне. А и изводите, ако щете. Конкретните изводи, до които биха довели до разкриване на престъплението. Още веднъж повтарям, убеден съм, че този случай ще излезе. Много ви благодаря. Ботев ми беше на гости.